Hello! Сега ще ви взема с нас в Мексико и ще ви покажа как протича моята подготовка за заминаването. И също така ще ви покажа доста работи оттам. Общо взето нямам търпение вече. Багажа е тако. До никъде не сме, тук що съм го започнала. Ще ви покажа едно малко писенце. Е тако. Кажи здрасти! Кажи здрасти, бебче! Здрасти! Общо взето, най-важното съм сложила, което е дрехи и бански. Вижте ми прическата. Има много неща, аз въобще не знам. Чакайте, аз искам малко на светлина да ви покажа прическата. Тя светлината не е много хубава тук, ама... Добре. И общо взето, още много работи да се оправят. Ние летим до вечера, през нощта, като имаме една нощувка в Мадрид. Имаме цял ден в Мадрид, абсолютно цял ден. В смисъл, кацаме някъде сутринта и им чакаме следващия ден на обяд в 2 часа ни полет. Така че има цял ден, който ще разгледаме, ще обиколим Мадрид, се включа отново. Не знам кога. Къде какво ще правиш, папа? Не отиваме? Мехико! Искам да ви покажа в моето... Какво прави Алекс в 23 и 32. Ето. Гледа 2 различни мача, по 2 различни телефони, един наред. Аз ти казах, че не буду участвам в тези неща. Чекирахме багажа, минахме security, сега сме на duty free. Да, харесах тази чантичка. И общо взето разглеждаме, сега ще пием кафе, защото имаме доста време. Дойдохме доста по-рано, имаме доста време и ще ви се включа от самолета. Оказа се, че гейта затваря в 5:15, а пък аз си мислих, че отваря в 5:15. Ето ни, вече сме тук, в самолета. Готови да и излитаме. Останихме се. Ето го. Това е той. Тъй като сме доста рано тук, си взехме по едно кафенце, сега пиеме кафе и може би ще се запътваме към някоя и друга забележителност да разгледаме. И днес ще бъде интересен ден. И гледай го какъв е изискан. Хванахме си метрото до някаква спирка и сега ще си хванем метрото за Сантьяго Бернабеу. Нещо интересно, което се случи между другото, на едно момиче и стана лошо и припадна в метрото. Спряха целият влак на една от спирките, свалиха я. Дойдоха на момента някакви лекари, вдигнаха и краката, почнаха да я освежават. Супер бърза реакция, И така, и сега си ходиме. Ето го метрото. Ние сме на 10. Това сме в Никарагуа. Харесвайте ги нашите хора. Идват. Próxima estación, Santiago Bernabéu.
Бернабел. Успешно стигнахме, преминахме няколко линии, няколко миризливи човека и питахме още толкова хора как да стигнем заедно с ChatGPT и вече само трябва да минем през... Има и светофар! Как им вика селени, а? Спомен, тук има супер много неща, има всичко, има чадъри, табелки, малки, големи, всичко има кучешки дрехи, има абсолютно всичко. Бебчето идва. Hello! Нека да ги познавам. Hello! Много яко. Много брутално и яко е направено. Всичко е брутално.
А реално за какво сме дошли? Обаче марката е тука. Топа, ай бях ти удобните седалки. Тия на това ли седат? Уникално. Уникално. Толкова бяхме гладни, че абсолютно забравихме да снимаме каквото и да било. Но пък беше изключително вкусно. Къде сме? В Тони, Рома. Препоръчвам. Много вкусно. И сега отиваме към метрото да си хванем влака. И да се прибираме малко, да си видим багажа, да се пооправим, защото настаняването ни е късно, както вече казах. Да си починем и вечерта може би пак ще излезем да разгледаме центъра на Мадрид. Каквото може, поне спря да вали, което е хубавото. И така. До след малко. Така, ние си дойдохме в хотела. Нищо не успях да снимам, защото беше много напечено. Искам да ви кажа, че се изгубихме в метрото на Мадрид. Не съм сигурна, най-бързото метро е по-хубаво от мадридското. Изгубихме се в него. Сигурно прекарахме 2 часа и половина, 3. Лутайки се, чудейки се на къде, в каква посока, питаш някой, той ти казва, аз не съм тук, само ходя в университет тук. Питаш втори, той ти казва, аз не съм тук, аз съм само за малко. И общо взето загубихме супер много време в метрото. И положението беше много изнервено. Отделно беше някаква пълна мръсна лудница вътре в това метро. И сега се прибираме ние в хотела. Аз съм си взела за моите прекрасни плитки прическа един огромен такъв огромен ластик, който днес цял ден ми се луташе из чантата. И влизам аз да си взема един душ.
И ластикът ми явно е паднал при някой от хилядите пъти, в който вадих картата за метрото, защото влизахме, излизахме, качвахме, слизахме и така нататък. И общо взето, сега отивам по път към хотела. Видяхме, че има китайски магазин, левче. И отиваме да видя дали има ластици, не знам, нещо, което да си вържа косата, защото има само ето тези нови фиби, огромни, големи, но те не ми вършат работа за опашка, нито ми вършат работа за скок, нито за нищо. Общо взето, те първа започва нашата почивка и аз не може да нямам ластик. Времето сега, с напрезване на деня, стана по-хубаво. Днеска цял ден беше едно мрачно, валежно. Сега времето е леко, приятно. Това не е хотелчето там. Видимо утре как ще е в Мехико. Седнахме в този ресторант, който ви показах по-рано и сервитьора беше от Перу. Много ухилен, такъв, много ни се зарадва. Зачуди ни се, че сме от България. Много беше странно. И мислих, че тук е такава дестинация. Първо, че е доста близка. Мислих, че българи има. И то доста. Но явно не е достатъчно, що ми се чуди. Ето автобусчета. Алло. Не е на мене. Ето го китайския. Това си е китайски като... Китайски, бе. Има си абсолютно всичките бакучета, дето и при нас ги има. Абсолютно всичките. Кучешки работи. Дошли сме за ластици. Просто ти ни трябват. Защото първата покупка вече я свършихме даже на летището. На българското летище. Даже не Твико. Видите, междуто е много голям. Вижте ми си работи. Защото не мога да... О! Бинго! Бинго! Тук ми... Няма да ми свършат работа за моята голяма грамаданска прическа. О, това много добре ще стане. То идеята е да може да го разтегнем. О, това се разтяга идеално. Добре, даже имаме 4 бройки. 4 бройки. Иначе има всичко. Много яко. Сега отиваме да си плащаме. Толкова много пекинки. €1. €1. Ah, okay. Here, thank you. Ciao, have a nice day. Ами, мисията ни е успешна. Мисията ни е успешна, другите си почиват, спът някои, други не. Sorry, thank you. Ще се видим утре за летището за 9 часа полет към Канкун. Хайде! Добро утро! Събудихме се, оправихме си багажа и сега ще ходим в една много хубава сладкарничка да пием кафенце и да се поразсъним, да се подготвим, защото 10:10 ни чакат долу за трансфера ни към летището. Ще ви покажа сладкарничката. Тя е в близост до хотела. Хотела е в близост до летището, който идва задължително да я посети, защото тази сладкарница просто е топ. Много е добра.
И така, хайде да ви покажа. Вижте какво става. Gracias. Много е хубаво, много е вкусно. Препоръчвам с две ръце. На летището сме, терминал 4. Тук положението е страшно. Има супер много хора, супер много полети, много гишета. Просто е вау. Минахме си секюритито и сега отиваме надолу да разгледаме какво има, нещо да се хапне, да се пие кафе и така нататък. Имаме 20 минути да стигнем до нашия гейт S. Тук що казаха, че 2 часа преди полета трябва да сме си на гейта и сега ще тръгваме натам. Ще минем през туалетна и през duty free, за да можем да си вземем слушалки. Сега ще видим колко действително ще ходим до там. Щом пише, ето, 25 минути. Купихме водички, купихме и слушалки. Успешно, което беше важно. Най-готиното е, че JBL-ките такъвил с кабел и с тапи. Ще ги спробваме в самолета да видим. Дано се чул хубаво. JBL не трябва да ни предават. Готино по принцип, защото аз въобще нямам слушалки никакви, освен тези големите, които си бях заредила. Нямам други. Така че ще видим. Чакаме останалите. Някъде отидоха майка на каста. Чакаме да се върнат и си потегляме към гейта, защото си имаме ходване до там. Така, за да си стигнем до гейт S, трябва да си хванем влакче, което е тук. Ето го. Ай. Да, това пише там. Давай. Corre, pase. Мята. Слезнахме в влака, минахме паспортчек и сега продължаваме, имаме още 7 минути, за да се стигнем до гейта. Канкун е само е. Още не ме информация. Опа. Влизаме и ми преминаваме през още един duty free. Може би станаха 3 такива тук, на това летище. Разни работи за ядене, да пиене. След доста дълго време чакане да минеме. Разделиха ни по групи, по работи и сега отиваме към самолета. Видим сега 38К. Tarjetas de embarque en mano, por favor. Full rice, please. Кацнахме. Вече сме в Канкун и
Тъй си чакаме сега багажа да си го вземем. Пълен мазаляк. И така, да видим, трябва някой да ни чака после, за да ни вземе. Така че ще видим. В принцип в момента тук часа е 8:30, нека до 9. Българско време някъде към 3. Коя защо? Жадна съм, гладна съм, нищо не ми дадоха за ядене за вечеря. И така. Тук е някакво тотално мазо хора, мексиканци, всекакви хора, с всекакви табелки. Направо е някакво мазъл. Тук влизаме в мини-маркета да вземе вода, че 10 часа пресъхнахме. Ето ни е таичката. Малка перетната. Звъним се ядравка. Тук е навън. Най-готиното е, че има много гледала. Големи, малки. Супер! Супер е! Сега вървим към един ресторант, ресторант, който работи до 2 часа, има храна, защото ние много късно дойдохме. И той е някъде на другия край. ¿Cuánto? 4. Bien. Кое е зеленото ли е люто? Значи хъпнахме такосчета и отивам да видя какво се случва. Тук си хода с един енот до мен. Ето го. Просто сме в рая. Утре на свето нямам търпение да го видя. Леле. Не мога да видите просто. Просто уникално. Прибрахме се. Вече сме си в стаята. Стана 1 часа и сме готови да се оправяме, да си лягаме. И ще ви се включа утре, за да видим плажа, да видим къде ще ходим и така нататък. Бай-бай. Лека нощ!